всичките тези години нито веднъж не ти се обадих. Не знам защо наистина. Много съжалявам. Не може вечно да бягаш. Не може просто да си тръгнеш, ей така. Идвам с теб. Не. Не мога да те оставя сама. Казах не. Тръгваме заедно. Стига си осложнявала нещата, моля те! Никога повече няма да се раздавам. Обичам те. Слушай ме. Ти заслужаваш да бъдеш щастлива. Пореден път ме спасяваш, Люлю. Един мъдър човек ме посъветва. Преди около 10 секунди да си позволявам да бъда щастлив. Всичко ще е наред. Аз ще съм тук като теб. Всичко ще е наред. Не можеш цял живот да бягаш, Кера. Имаш подкрепа. Аз съм с теб. Аз не знам какво ще я да правя без теб. Вдигам тост за най-смелата и силна жена, която